Здравейте, аз съм Поли Генова, а вие гледате Фото Стори. Да, тук започна всичко. Далечната 87-ма година. Тук се наблюдава едно бебе с черна коса и леко синкави очи, което няма нищо общо с това, което, нали, сме свикнали да виждаме в мое лице. Моите родители са не само опора за мен, но и пример даже не е удачно да се каже. По-скоро е готино да си бил в такова семейство, което правилата, реда и всичките тези неща никога не са били на преден план. Аз гледах много да не съм дива и да не правя много големи пакости. Обаче са много готини баба и дядо, още по-готини са, отколкото родители според мен, защото вече имат ноу-хау, знаят как се случват нещата. Може да се каже, че може би имат, сигурност имат повече време да отделят, да кажем, на Данио, отколкото когато са били на 23, което мен ми се вижда направо нереално. И са много всеотдайни. Баща ми супер се разбира с сина ми, са голяма партия. И двамата са щури глави и доста непредсказуеми. Пък иначе, за съжаление, майка ми още от сега започнала с на баба момчето и такива работи, които на мен право ме побъркват. С мене не успя никога. Някакси не вървеше, може би. Знам ли, момчетата са по-голяма слабост винаги на майките и на бабите. Ох, Боже! Коконата на царевец застанала. Тук още съм в периода, в който майка ми ме стилизираше и ме обличаше. Сега тя наистина буквално ми е дала много добър пример за това как да съм смела в решенията си, да обличам всякакви неща, да не се страхувам от цветове, форми и така нататък, да подбирам всичко да ми отива. Сега друг е повода, че добре, че тук не съм с розово. Това е много хубаво, защото обикновено съм по снимките цялата в цикламено и розово. Ма цялата, отгоре до долу, включително обувките. Тук обаче изненадващо не съм в розово. Според мен се връщахме от морето, защото гледам, че съм с лек тен, аз обикновено бях доста бяла. На връщане сигурно сме били някъде на север от Варна и сме се връщали през Велико Търново. Всичко, което е свързано с историята на България, ми е безкрайно любопитно. Много често се ровя в разни нови материали, които излизат, и разни нови разкрития, така че... сега си спомням, като гледам руините, аз много исках като малко да стана археолог. В един момент. Спомням си, имах такъв период. До ден днешен това ми е любимо, особено ако става въпрос за Египет и древната митология египетска. Просто там мога да се загубя и въобще да не ме търсите много дълго време. Да, това е също един интересен период. Вдясно наблюдаваме първото ми постригване с къса коса, което аз доста бунтарски си извоювах, защото нещо... Защо ме постригаха? Нещо преди някакво море, тук мисля, че в 7-ми клас. Да, тук съм на 12 и това е кадър от клип на Бонбон, групата, от която аз бях част на големите бонбони. Това е песента Hit the Road Jack, само че в български вариант. И аз пея първи куплет на телефонната будка. Това е всъщност първи кадър от първия куплет. Вляво виждаме доста години по-късно. Не мога да ги сметна колко. Всъщност, с този лилав перчем, това е било някъде преди 6-7 години, може би и повече. Тук готиното е, че съм с децата на сцената и че винаги съм много-много съм обичала. Не само да съм част от групата, но и съм помагала в някаква степен за тяхното обучаване и израстване и съм асистирала. И това е прекрасно. Наистина да бъдеш педагог е уникална професия. И може би някой ден ще ми се отдаде да бъда истински такъв. Бонбон започна от самото си начало, край на 95-та година, когато беше създадена групата, и аз съм един от първите членове на вокалната формация. И буквално съм извървяла целия път от самото начало през всичките предавания, които сме правили, които съм била водеща, национална телевизия, после BTV и така нататък. Един невероятен, но уникален професионален път, който наистина е така впечатляващ, като се обърнеш с годините и чисто фактологически погледнеш на колко сцени съм била, колко песни съм записала, са хиляди, с колко българските артисти съм работила, музиканти, и наистина колко много са ми помогнали всичките ми учители през времето. Просто това е уникален период от живота ми.
Много любим мой човек. Много безкрайно любим. Живота ни събира за първи път в неговото предаване, когато ние гостувахме от Бонбон. В Как ще ги стигнем? По ефир 2, ако не се лъжа. В далечните 90 и не знам коя година е било. Тогава си спомням, че бях супер респектирана от това, че ще пеем в неговото шоу и че ще го видя на живо и че въобще ще присъствам. Шоуто му беше наистина готино. Според мен никога, никога не се повтори този класически тип вечерно шоу в българска телевизия с толкова уникален водещ. Просто никога, никой не успя да го пресъздаде. Наистина Тодор Колев е Тодор Колев и той е единствен по рода си. Години след това, аз точно бях влязла в надпис, режисура, и един от колегите ми ме помоли да се снима в негов късометражен филм, като ме впечатли с идеята, че баща ми ще играе Тодор Колев. И аз реших, че не мога, каквото и да е, какъвто и да е сценария, просто не мога да откажа такава възможност и се навих. И си спомням, че в момента, в който официално се запознахме, той разбира се не ме помнеше, защото бяха изминали сигурно 15 години повече. Ме впечатли факта, че той започна да ми говори на вие и ми говори на вие до края на снимките. Историята беше много... много нестандартна. Имахме така няколко сцени. Най-ярката от тях беше, че той се прибираше в къщи, доста подпинал и се скарвахме за нещо, дори не помня за какво. И той накрая така се ядосваше, че ми трябваше да ми забие един шамар. И преди да започнем сцената, той казва, не се притеснявайте, аз много леко ще го изиграя и нали, в последствие ще сложат звук, ще приложат, нали, няма проблем. И аз казах, ма не ли какво, тук решите, ма ако искате го ударете, той не се притесняйте. Почваме, играем първи дубъл, засилва се, той ми пляска страшен шамар, при което свършваме, нали, свършва снимките и аз започвам, толкова ми е кеф, а той идва супер притеснен, целият почервенял и казва, ама боже, добре ли сте, чакайте, дайте нещо студено да сложим, компресия. Аз казвам, не, нищо няма, всичко е наред. И той, ма как, не ви ли боли, сигурно ще посинее. Аз казвам, не, глупости, няма проблем. И той, не, преповтаряме го, не може така, аз много се извинявам, аз повече обещавам, че няма да ви докосне, аз напротив, удрите ме. Това е Тодор Колев, за Бога. Какво ме интересува, че ще ми удари шамар, това е велико. След това много се смяхме, след като приключиме, той ми се извини сигурно още 15 пъти буквално. Тогава му споделих, че всъщност той ме познава от дете и че така и така. Беше много, много, много симпатичен, много изключително приятен. Малко след това, примерно година след това, ме поканиха да бъда в екипа и в бенда на първото издание на Dancing Stars, в който той беше водещ. Веднага ме позна, още на първите репетиции, дойде при мен, но толкова се радвам, че сте тук. Продължа да ми говори на вие, просто изумително, да, как ще работим заедно и така. През цялото време изключително много се забавлявахме. Той винаги идваше при мен да си говорим, разказваше ми някакви истории. И към края на предаването си спомням, че дойде при мен и каза, аз имам така проект, по който работя усилено, искам да направя много голям спектакъл и концерт. Бихте ли се съгласили да дойдете да пеете на него в бенда, нали, като бек вокал? И аз казах, разбира се, може би това е един от малкото пъти, в които никога не съм се замислила дали искам или не. В смисъл, то нямаше как да дадеш друг отговор. Ще дойда и той каза, освен това искам да ви поканя и да изпеете една песен с мен. Ако разбира се искате и ако, може би ако ви хареса песента, аз вече припаднах по телефона и казвам, да, разбира се, и той сега ще ви изпрати, аз ако ви хареса, нали, ако не ви хареса, няма да направите. Аз казвам, няма проблем, ще я направим. Не, вие първо я чуйте и така. Разбира се, аз се съгласих, това нямаше никакво значение каква е тази песен. Направихме дует заедно, това е снимка от концерта, това е всъщност точно нашата дуетна песен, Жената Мария, в която си партнираме. Аз пях бек вокали на концерта ми, всъщност това е последния концерт, на който аз пея като бек вокалистка. Много емоции ме свързват с това. Той така ми обяви, аз щях да се разплача на сцената, няма никога да го забравя, защото на репетицията не го е казвал. Имаше някакво невероятно обръщение и накрая каза, не забравяйте това име. Е такива неща, които направо до ден днешен, нали, настръхвам и изключителен човек с невероятно отношение. Ето и Лайнат. Виждаме една сцена от полуфинала. Ще да кажа финала, но ние за съжаление не достигнахме до финала за много малко. Полуфинала на конкурса Евровизия през 2011 година в Дюсселдорф, Германия. Това е моят първи дебют, много, много важен период за мен и тази песен е много важна по няколко аспекта. Тя отвори моите врати към авторството,
За първи път прописах текст, за първи път участвах в писането на музика. Осмелих се буквално да изразя себе си, което не е никак лесно, особено за човек, който има музикално образование и е пял много години. Аз съм много критична и опитвала съм се да правя някакви неща и да пиша, обаче винаги съм се спирала с репликите, че това ми прилича на нещо, че това съм го чувала. Не смеех пред хората да покажа свои неща, но тук някакси нещо се отключи. И тази песен, въобще посланието, което има и енергията, която съдържа, според мен е точно това, което се е случило. Нещо, което много дълго е било сдържано, нали? И буквално му е дадена една свобода. Проекта ми над се случи по покана на Българска национална телевизия, които ми се обадиха да дам песен, която да участва в преселекцията. Аз нямах нищо готово. Имах идеята да се обадя на мой приятел, с който вече предната година бяхме пробвали да пишем някакви неща в Австрия, в Виена, с един прекрасен екип там. И всъщност те се съгласиха, казаха окей, ела. Аз заминах скорострелно за Виена и песента е написана за колко дни седях? Три. Зви буквално я написахме за може би 24 часа, може би малко повече. Аз записвах буквално до един час преди да отида на летището сутринта в 6 часа. Всичко стана много на инат. Много на инат. Впоследствие отново, понеже ако трябва да съм честна, заради всичките ми проби преди това при селекциите в България още от 2005 година, от първата такава, която се случи, някакси малко този път не вярвах, че нещата ще се случат, обаче исках да имам хубав проект и вярвах, че може да се получи много добра песен и да се изкефя. И може би това е било ключа, защото когато ни казаха, че печелим, аз въобще не можех да повярвам. Просто гледах сигурно толкова стреснато и треснато, че много време ми трябваше, за да въобще да осъзная, че наистина се случва и не е било подготвено и очаквано по никакъв начин. И разбира се, нататък историята продължи да бъде на инат. Текста, аз пътувайки към Виена, в самолета си бях написала няколко фрази, които си представях, че мога да вкарам в някакъв текст, не знам защо. На инат със сигурност присъстваше. Самия израз ми се струваше много силен, даваше много хубаво послание. И оттам се хванахме, оттам тръгна и въобще посоката. Но аз имах да кажа много неща. Наистина имах да кажа много неща. Много неща ми се бяха случили вече. И така малко исках. Имаше нужда инат да излезе наяве. Аз мисля, че много неща съм постигнала на инат в живота си. Като се започне от това как и защо въобще се занимавам с професионална музика и защо съм учила в музикално училище, да така да кажа. Защото моите родители и семейство са прекрасни, но те не са имали никога професионален музикант въобще във фамилията и никой не вярваше, че това може да бъде истинска професия. Макар че ме подкрепиха, имаха много сериозни съмнения. И затова имах сериозна борба с майка ми, когато трябваше да започна средното си образование и да вляза в гимназия, какво да бъде то. Тя имаше съвсем различни планове за мен, нали, разни чуждоезикови гимназии, английски, американски колежи и така нататък, пък дизайн и не знам какво. Но аз много ясно виждах, че просто трябва да е музика и това ми беше много сериозен сблъсък и буквално на инат и казах, че аз няма да уча нищо друго, ако не ме запиша на уроци. И тя знаеше, просто знаеше, аз винаги съм била много упорита и ако това, което наистина съм усещала, че трябва да се направи, много съм го отстояла. Много. Хей, гордо изпъчена по време на първия сезон на X-Factor в България, преди 10 години. 2011 година и ако трябва да съм честна, много се притеснявах в началото. Просто няма да забравя първите кастинги и направо толкова се притеснявах. Но така благодарение и на Мага, и на Васко Василев, и на Мария, те ми помогнаха да се чувствам добре, уютно и да съм спокойна и така да повярвам в себе си. Факта, че имах много, наистина много опит зад гърба си, ми помогна, но най-много ми помогна факта, че още в самото начало аз осъзнах, че аз съм там с мисия. Мисията ми беше, че трябва да помогна. Тоест, в момента, в който го осъзнах, аз успокоих. Защото ти наистина си там не за да съдиш, това не е съд,
Ами за да помогнеш колкото може, дори на човек, който се объркал и който, нали, няма смисъл да си губи повече времето с, да кажем, с музика или наистина много иска, но в крайна сметка няма смисъл. По-добре да се ориентира в нещо друго. Това пак е някакъв вид помощ, разбира се, ако го направиш по един фин начин и така се опиташ да обясниш, много хора не го приемат, разбира се, много тежко се изживява. Жарко защитавах своите участници, бях на всички репетиции с тях. Аз работех зад камера страшно много, репетирах в хотелските им стаи, обаждах им се през цялото време как се чувстват. За мен е много важен този процес, за мен отговорността, че ти отговаряш за тези хора, че ти си ментор или както и да го наречеш, това е нещо много различно. Не е просто, не си просто там един човек, който, нали, им се пише, нали, все пак се води с някаква група или нещо. Не, за мен е много важно и винаги е било важно, ако отговорността ми е предадена, че всичко трябва да се изпълни, че аз трябва да съм там до тези хора и че наистина трябва да им помогна с каквото мога. Ето го и предаването на Инат. Всичко вървеше добре, докато не сменихме телевизията. И на първото промо предаване, разбира се, ме бяха поканили мен за всеки случай. Не се знаеше дали ще се излъчи, то беше пилотно предаване, дали няма да го променят, да го сменят и така нататък. И пробваме вътре съвсем новото студио, с новото бюро, всичко минава супер. Аз решавам, че ще подаря на магарето един кактус, съм го донесла за подарък, въобще не си спомням защо. Приключват, те казват супер край на такта, изгасват светлините и аз, обръщайки се, бутам кактуса на земята. И решавам да го вдигна, обаче вдигайки го, се забивам в бюрото на водещия, което е чисто ново и ръбовете са като ножове, при което главата ми се сцепва зверски и започва да тече брутална кръв. А ние снимаме извън София. Аз трябва да се кача на колата си, защото имам среща след малко с генералния директор на Българска национална телевизия, защото подготовката по Евровизията да тече и аз имам да обсъждам много важни неща. Но така си казвам, нищо ми няма. Добре съм, не ме боли даже, което не беше вярно, разбира се, но сега трябваше да съм позитивна и казвам, няма проблем, дайте тук с нещо да го попием или една лепенка и аз да се качвам да карам. И те казвам, ти си луда, легни, не може, то тече страшно кръв. Аз не виждам и казвам, а то не е много, а то е толкова. И аз казвам, не е много, моля ви се, дайте така. В крайна сметка, единственият вариант да се навие е някой да ме закара до телевизията с моята кола, иначе не се навива въобще. Закарахме, аз отидох, качих се в кабинета с една кърпа цялата му поема с кръп, да чакам. Чаках, излезе в един момент Вяра Анкова. Тя горката се притесни зверски, като ме видя. Казвам, ти какво въобще правиш тука? Веднага я завека някой да закара в Пирогов, закарах Пирогов. И оттам се започна едно каране на хирурзите какво да ме правят. Единият казва, ще я шием, другия казва, ще я лепим. Аз казвам, може ли само да добавя, че аз сутринта трябва да съм в Букурещ и имам интервю с румънската национална телевизия и другия казва, значи няма да я шиеме, трябва да я лепиме. Иначе трябва да какво ще седиш в шевовете и в ефир не е добре. И другия казва, да, ама ако я залепиме и там и се отворят шевовете. И аз този целия разговор го слушам легнал на маса. В един момент решиха, че ще рискуват и ще ме залепат. Аз казах, окей, вижте, ако е толкова зле положението, някой ще ме закара до някаква болница, а не сме някъде в джунглата. И заминах. Тъпото беше, че ми беше забранено да се гримирам. И като отидох в телевизията, в румънската телевизия, те тръгнаха да ме гримират. Аз тръгвам да обяснявам, че не може. Те, как не може, ма не може тази рана. И аз казвам, не може. Докторите казаха, не, аз се прибих вчера. А то се е подуло. И така, как ти да е, започнах да обикалям по предаванията в цялата телевизия. И само естествено всичките въпроси бяха, ма какво се е случило, нали? Сега то е много тъпо, не може да говориш. Сега започваме един инцидент, не знам какво си. Милите, те през цялото време така ме гледаха, въобще не знам какво интервюта дадах. До ден днешен си имам белек, не се отвори раната и се оказа, че съм била някаква супер щастливка, защото ми влизала тук в някаква, нали, била хоризонтална и заради това нямало да се видиш, защото шел, като имаш бръчки и някакви такива глупости, както и да е. Штурти, и просто на мен, ако не ми се случат някакви такива неща, значи са едно не е на една положението. Ей, да, тук спечелих. Една от малкото ми победи в конкурси. Така доста неочаквана. Аз бях абсолютно убедена, че влизайки в Музикална академия, това е единствено и уникално по рода си предаване, което така не просъществува, със съжаление, повече. Бях убедена, че ще изкарам не повече от месец. Аз като цяло се задушавам, гледайки реалитета, защото не мога да си представя, че някой буквално е толкова ограничен, че нищо не може да прави. И понеже аз самата като човек съм доста свободолюбива и наистина това е много тежко, чисто психически не може да го издържиш. Бях сигурна, че максимум месец и съм вънка. Че аз самата ще си тръгна, не за друго. Обаче
Някакси се оказа, че не е точно така. Формата на предаването беше измислен много интересно. Имах вътре, открих съмисленици като Етиен, като Прея, с Дичо така се сближихме. Много хора вътре. И бяхме много цветни, много различни. Кот Стокалки, Петя Бойклиева, Кичка Бодурова. Много истории. Сантра, Криско, на който му сипвах в леглото сол и пипер. Някакви страшни щуроти, много интересни неща ни се случваха. За малко да отровим Петя с едно уасаби, защото не беше яла. Въобще много готини моменти имаме. Аз бях тогава на 25-6 нещо то сорт и още си бях диваки. В общи линии ми се правиха щуроти много. Успях някакси да оцелея по някакъв начин, най-вероятно благодарение на хората, които са били вътре. Разбира се, най-хубавото беше, че това не е просто затворно реалити, в което ние се чуем по цял ден, в коя нозра да си бръкнем, нали? Ами имахме и задачи. И понеже, може би аз и заради това се съгласих да участвам, защото всяка седмица трябваше да имаме един голям концерт и евентуално, ако отпадаш, още един. Същевременно с това ти даваха да работиш с уникален екип, с танцьори, с хореографи работят за тебе, стилисти, избираш си песни, правиш си ги по твой вариант, това беше уникално, че можеш. Всъщност и трябваше всяка задача, която ти беше дадена, макар че правихме кавър версии, трябваше да интерпретираме, т.е. да намерим себе си там и това беше много, много така ме мотивираше. И в Love was a Crime 2016 година, Стокхолм, на конкурса Евровизия. Това вече мисля, че е снимка от финал. Тук се класирахме, даже според мен с лекота. И аз бях супер щастлива. Направо. Това ми беше един от най-хубавите моменти в живота, защото можех да изпея песента си не само веднъж, да имам 3 минути, нали? И още 3 минути. Защото то е толкова. Изпълнението на Евровизия е 3-минутно. Толкова такъв е регламента на конкурса, че имаш право песента да бъде с дължина 3 минути максимум. Беше много хубаво, много съзнато. Разбира се, 5 години по-късно аз много добре знаех какво е важно, на какво мога да се насладя, къде мога да се изкефя. Страшно много приятели имам от този период. Много мои близки хора дойдоха безвъзмездно да ми помагат, които сега, всъщност години след това, са мой екип. Така че много хубави и ценни моменти. Само положителни неща си спомням. Нищо, че накрая взеха да не ми светят някои лампи. Въобще не ми пукаше. Всичко беше супер. Ето. Над 2 часа и половина ефир. Без AutoCue. С тези карти, които държа в ръцете си. Всичко на английски. И около 42 варианта на сценария, който ми беше променен до последно. Това да променяш текст, който трябва да се научи на изуст, е много, много тежко и много рисково. Но така, благодарение отново на момчетата, които така сега работят с мен, Йордан Митов и Благой, който също беше с нас, въобще екипа ми тогава. Нещата се случиха, но бяха много отговорни. Бяха безкрайно отговорни и си спомням, че като приключи воденето ми, защото аз не само водех, но и трябваше да направя 2 изпълнения на сцената. Въобще много беше комплексно. Затова съм се готвила повече от месец и половина. Последните 10 дни съм спала в Арена Армеец, буквално. На финала, когато обявих кой печели, си спомням, че трябваше да сляза от сцената. На мене краката ми се подгънаха. Йордан буквално ме пое от сцената и аз едва ме закара до бекстейдж, нали, до моята гримьорна, в която аз започнах да плача не от нещастие, а от напрежение и от въобще от толкова вълнение, че всичко е приключило и е минало добре. Изключително прекрасен опит, който ми даде воденето на този финал и въобще комуникацията ми с чужд екип беше уникално изживяване и се надявам, че ще се случи някой ден отново, обаче на голямата Евровизия, да кажем. Ето тук едни приятели. Сини приятели сме се събрали и си натискаме едни бутони. Много емоционално мое участие в 2 сезона на предаването Гласът на България. Изкарахме си много весело, може да го видите веднага по снимката. Разбирахме се прекрасно с Иван Лечев, Камелия и Графа. Станахме много близки, събирахме се след това по много случаи. Беше ни готина много комбинацията и все още ни е, разбира се. Но някакси
успяхме да получим една много приятна симбиоза помежду си и да се забавляваме много, докато правим шоуто. А гласът и така наречения The Voice като формат доста се различава от X-Factor, защото ако в X-Factor фокусът е върху участниците, в гласът или в The Voice така наречен, фокусът е върху така наречените треньори и взаимоотношенията между тях. Много, много по-различен поглед върху нещата, по-различен опит. Хубави, приятни много два сезона. Дочувствах се добре в тази компания с тези колеги, с които си намерихме обща приказка. Аз познавах и всичките. Много интересно, познавах и тримата предварително. С Влади се познавам от много малка, буквално от 6 годишна, когато участвах в шоуто на баща му, и то не като участник. Ме бяха поканили да изпея Happy Birthday с една торта и да духам там свеща. Много смешно. 93-та година. Да познавам Влади от периода му с дългата коса и портокалите и мандарините. А пък с Иван Лечев съм била на една сцена от много малка. Той е свирил в много мои песни. Аз пък на Камелия съм пяла бейк вокали преди много години за един нейн албум. И така живота ни някакси ни беше събрал години след това. Но може би аз бях единствената, която познаваше и тримата добре. Ох! Хем ми е смешно, като така на пръв поглед и погледна. Хем веднага ще ми се напълнят сега, усещам очите с сълзи, защото Димо много ми липсва. И някакси никога не съм си представила, че колко години вече? Може би 2 години? Не, 3. Сега ще станат 3 есента. Тук сме на премиерата на мюзикъл, посветен на творчеството на Тодор Колев, Фалшив герой. Тук сме тримата. Аз съм в ролята на лошата учителка. И пеем една песен, в която аз им се карам. Всичките композиции, които правихме по време на спектакъла, бяха от творчеството наистина на Тодор Колев. Най-хубавото беше, че имаше една много интересна приемственост. Музикантите, които свиреха по време на мюзикъла, всъщност са свирили с мен по време на последния му бенефисен концерт. Мишо Йосифов, Вили Стоянов и така нататък, Стунджи и много хора. И някакси се чувствахме много комфортно в това да се върнем отново към този материал, към тази музика, към тези готини, към този уникален хумор. И Ненчо и Димо правиха прекрасни образи, много сме се забавлявали с тях на репетициите. Господи, ние такива репетиции правихме в началото на четенето на текста, докато репетирахме само тримата заедно с режисьора. Толкова сме се смяли или гавили, не можехме въобще да вървим по текста. И само се отвличахме в някакви теми, кой къде какво бил правил. Те двамата непрекъснато правиха някакви скетчове и ме разсмиваха. Много ще ми липсва. И проекта, но най-вече Димо, разбира се. Просто е толкова нереално, че го няма и че няма да можем отново да се съберем и да се забавляваме и да направим отново спектакъл. Просто наистина не мога да повярвам. Но се радвам, че го познавах и че имах възможността да се сближа с него, да работим заедно. Аз тук съм бременна, между другото, в четвърти месец. Леко се вижда по полата, една идея. Той беше първият човек, който така ме хвана и разкри моята тайна, защото така аз го пазих, докато не дойде време за представление, нали, за премиерата, за да не ги притеснявам, докато репетираме, че нали, не се чувствам добре или нещо, не исках да им създавам дискомфорт, но той ме излови. Страшно мило се държеше и беше такъв кавалер, така ми помагаше навсякъде, във всяка ситуация. Много ще ни липсва. Много обичам и ще си спомняме само уникални моменти с него. Искахме да правим нова музика. Той имаше такъв проект, с който искаше да правим някакви готини джаз парчета, заедно с диригента ни Димитър. И може би някой ден ще го направим в негова памет. Димо винаги е бил уникален приятел. Много верен, много сърцата. Канеше ни вкъщи да репетираме от тях. Жена му правеше уникални и прави все още уникални ребърца. Дъщеря му търчеше, кучето лае. Много готина атмосфера така вкъщи си имаха. Се помагаше с някакви неща, се ми разказваше нови истории, нещо, нови музиканти, нещо е слушал, нещо е чул за разни рецепти. Просто толкова всеобхватна личност. И искаше ми се още повече да го опозная. Колкото повече го опознаваше, толкова повече разбираше, че има още много нови страни у него, които ти се иска да видиш и да се запознаеш с тях. Тук преди няколко месеца Даниел навърши 2.
години. Той не знае, че е на две, ама си имаше годни рожден ден и парти. Много беше щастлив всъщност, че има много свещи за духане. Репетирахме много преди това и на моя рожден ден, и на баща му. Той беше готов, подготвен. Беше много впечатлен от тортата си, която искаше да разкости още преди да си издухал свещите. Два ми спасихме. Много готино, весело хлапе е той. Джозеф се появи в живота ми доста ненадейно на едно автор парти на наградите на БГ Радио. Като дойде да поиска да се снимаме на английски, беше доста учудващо, защото бяхме в Благоевград и някак си така. В една ситуация, в която не очакваш да дойде някой да те пита на английски, че искаш да се снимам. Как и да е, снимах се. Той твърди, че съм казал, че трябва да пием текили в замяна на това. Аз много не го помня. Впоследствие си спомня, че го поканих да дойде с нас в продължението на партията в една дискотека. И после си спомням, че го видях накрая и той каза, искаш да те почерпа нещо. Аз казах бяло вино и той ми донесе червена бутилка огромна. Няма значение. И след това, на следващия ден сутринта, на обяд всъщност аз сутринта, имах някакво съобщение от чуш номер, който ми казваше, аз съм Феди, който си хотел, искаше да закусваме и аз въобще не отговорих, че е някаква грешка. Година по-късно го виждам на сцената отново на наградите на БГ Радио и казвам, аз здрасти, той, а ти ме помниш, аз казвам, даде. И той казва, даде, ама не ми отговори на SMS. И аз казах, ама това ти ли си бил и той е. Явно си мисли, че съм го, нали, малко поизлъгала. И разбрахме се да се видим на автопартито и така се видяхме, че почнем да се разделихме. Това е нашата история на запознанството ни. Джозеф е спасител в много отношения. Първо, че има най-голямото търпение на света с мен, а то не е малко. И е прекрасен баща. Наистина е уникален баща. Просто е толкова много си играе с Даниел, толкова много време му отделя. Той седи все още в хоум офис, защото ми помага с Дани да го отглеждаме заедно по така мое искане, за да не взимаме чуж човек. Може би защото на мен много са ми липсвали родителите ми, когато съм била малка, заради това, че са били много млади, заети, сега ги разбирам, нали? Но някакси имам едно усещане, което така ми липсва и исках да не, Даниел да не го, да не преживее същото. И така правя всичко възможно, за да сме около него в първите му, в този му нараден период. Но той прави големи жертви, защото не само, че работи от къщи, ми ние направо го побъркваме. През деня той едва му си върши работата и така даже в момента мисля, че го гледа отново. Така че супер, супер татко, супер папа. Семейството е голямата ми любов. Мисля, аз винаги съм искала да имам мое семейство. Все се притеснявах, че ми много време минава, че вече съм на 30, нали, че така заради примера, който имам с родителите си, нали, така заради предното поколение, което по съвсем друг начин е живяло и по съвсем друг начин се случвали нещата, ама всъщност всичко си се случи точно когато трябваше и си е наред. Ето, тук виждаме един много доста добре гримиран човек, който се опитал да изглежда като Майкъл Джексън. Безкрайно са добри гримьорите и целият екип на Като две капки вода. Изключителен образ беше пресъздаването на краля на попа. Много го обичам, обожавам музиката му и съм супер фен. Много се изкефих на точно този образ. Удоволствие беше подготовката за това изпълнение. Този така наречен специален сезон 9 All Stars на Като две капки вода беше категорично по-различен. Най-малкото за това, че конкуренцията и от останалите колеги наистина всичко беше на едно по-високо ниво. Те бяха много добри, разбира се, избрани през сезоните. Освен всичко останало, имаше много ферплей. Ние много добре се разбирахме помежду си, защото в предния сезон не мога да си спомня нещо конкретно, но някакси така имало е напрежение, докато при нас не се усещаше такова. Може би на самия финал, ама аз там вече нямах такова. Не го усетих, докато не видях, нали? Но въпреки всичко, прекарвахме много добре. Освен, че познавахме екипа, нали, вече бяхме играли тази игра, както се казва. Бяхме по-спокойни. Сега ще кажа нещо, което почти никой не спомена. За всички нас, артистите, които участвахме, участниците, беше много тежко самото начало. За да се върнем на голяма сцена, след една много сериозна пауза, а именно 2020 година, когато нямахме възможност да работим, сцената буквално не беше с нас през цялото време. Тоест ние сме се сетяли повече вкъщи, отколкото въобще да се занимаваме с музика или особено да бъдем на сцена с много хора и трудно беше. Усетих, че на всички, на мен особено, имахме така известно неудобство, имахме дискомфорт.
първите няколко предавания. След това всичко, разбира се, тръгна и започна да работи нормално, но не ни беше леко. Аз мога да говоря от моя гледна точка. Наистина е много трудно, когато си отсъствал толкова дълго. Едно такова връщане изисква много и енергия, и самочувствие, което примерно си позабравил. За да влезеш обратно в тази форма и да влезеш обратно в собствения си образ, друг образ, въобще пък в друг образ да влезеш. Още по-трудна задача. Според мен това е нещо, за което наистина трябва да има адмирации, защото успяхме да се справим и дори да направим и постижения в тази посока. Аз изиграх страшно много образи с танци. Направо в един момент имах чувството, че по цял ден съм с танцорите, което беше супер, защото аз обичам тази работа, ми е любима, но в същото време в един момент ми се искаше да се случи така, че да мога да, нали, просто да остана на сцената и да пея. Много от нещата, повечето бяха предизвикателства за мен, което за мен е достатъчно да се каже, че е било успешно, защото за мен всяко нещо, което ме учи на нови неща и което ме кара да превъзмогна себе си, така да се преборя с нещо, ме кара да израствам в някаква посока. Ето сега това е най-голямото ми предизвикателство, което ме очаква. На тази снимка виждате трима представители на компания Поликанто, а именно Благой Каламски, Йордан Митов и моя милост. Тук сме се фотографирали пред сцената, на която след броени ни трябва да направя първия си самостоятелен концерт. Това е сцената на Античен театър Пловдив. Голямо, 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 голямо предизвикателство. Една огромна мечта. Нещо, което съм си мечтала и винаги съм искала да ми се случи. Представила съм си как ще стане това, как ще имам музиканти, как всичко. Ще имам толкова много авторски песни, че ще мога да си позволя дори да не включа някой от тях в концерта. Да, случи се. Прекрасно е да знаеш, че има и колеги, които те подкрепят. Ще имам специални гости. Ще имам хореография, Милен Данков ще помогне за поставянето на нея. Въобще всичко както трябва да бъде. Концертните версии, които Борислав Бояджиев Борче подготви и ще изсвири, супер музиканти. И това, което така винаги съм си представила, че може да се случи час и половина, да могат хората да слушат само моя музика, само моя творчество, и това е наистина нещо, само за което съм се надявала, че ще ми се случи някой ден, но и на тази сцена. Тя е специална, тя е различна, има различна атмосфера. Както се казва, усещането е различно. 30 юли от 20:30 часа. Полигенова е различна, променяща се с годините. В някаква степен, друга не. Професионално се промених като артист. Започнах да, така последните години, най-накрая да оформям себе си като творец също. Много по-ясна визия за това какво искам да видя, да чуя, как точно искам да изразя себе си и като изразя себе си, какво точно ще се получи, нали, какъв проект би могло да излезе от това. Сигурно съм помъдряла в някаква степен, не много, но може би има някакви такива. Доста така по-осъзната и най-накрая имам някакво самочувствие. Аз съм доста срамежлива, винаги съм била. Много дълго време ми отне да мога да повярвам наистина в себе си, че всичките мечти, които съм си мечтала, наистина могат да се случат и да се сбъдват една по една, и той така и става. За мен е много важно да покажа и да оставя някаква следа такава, нали, за следващите поколения да вярват, че има смисъл. Че музиката може да се случва не само тук на територията на малка България, че може българска музика и български артисти биха могли да се развиват и навън. Така че продължавам да работя в тази посока и вярвам, че най-доброто тепърва предстои.